Здравейте, аз съм Юлия и днес приготвям роло Стефани. Класическо ястие, но с мой подход. Не се изтраскайте от количеството във видеото, рецептата е напълно подходяща за домашни условия. Използвам само телешка кайма, около килограм. Подправям я с малко сол, черен пипер и магдоноз. Нищо излишно. Без яйца, без галета, без мазнина, за да се усеща вкусът на месото. Естествено, не правим кюфтета. Пълнежът е прост. Кисели краставички, варени яйца и в случая халапеньо. Може да добавите гъби за пържен лук, сирене, топено сирене, по ваше желание. Оформям ролото между хартия. За печене вие можете да използвате и стреч фолио, само с вода, без мазнина. Това е трика. Завивам стегнато и оставям в хладилник за няколко часа да стегне. Преди печене мажа с бълтък за хубав завършек. А към края малко настърган кръшкавал, ако желаете. Подробности. Изваждайте ролото внимателно от хартията или стреча. Използвайте само вода или съвсем леко мазнина, но в никакъв случай не го обливайте. Повярвайте ми, с тази рецепта всичко ще стане лесно и стегнато. Ако искате още рецепти като тази, ще се радвам да ми оставите коментар с още идеи. Благодаря ви, че сте тук. Подробната рецепта е в YouTube канала ми Simply Julia. Линкът е отгоре в описанието.